97.1 за Търново, 98.2 за Кюстендил, 95.7 за София. Честотите и по радиото, на които може да запомните, че може и да ни слушате. Освен да гледате прегледа на печата и основните теми от деня, които следват сега. Да, много видеоматериали от изминалия ден и малко от санкциите на вестниците по същите теми. Изпратиха Туньо с Мила Родино. Стоичков го провъзгласи за капитан в рая. Ето и снимки от поклонението, изпращането вчера в Велико Търново. Хиляди, впрочем, изчакаха, за да се поклонят пред Трифон Иванов. Ето и снимки. Аплодисменти за тате вдигна на крак Двореца на културата и спорта, защото една от дъщерите на Трифон Иванов извикала спонтанно. Нека последни аплодисменти за баща ми. Наистина залата е избухнала в аплодисменти. Виждате кадри от плачещия и съвсем нормално разстроен Христо Стоичков. Ето още снимки, на която се виждат и голяма част от футболистите от лято 9-4. Над 10 000 пък Телеграф твърди изпратиха Туньо. Стоичков плака неутешимо през цялото време. Виждате и снимката. Изпратиха Трифон с химна и аплодисменти. Отново снимка, на която се вижда плачещия Христо Стоичков, както и множеството, което чака пред Двореца на културата и спорта в Велико Търново, за да се прости с Трифон Иванов. Аз ви предлагам да видим сега репортажа на Богомил Грозев. Защото е неповторим и уникален. Защото е Трифон Иванов. Хиляди изпълниха Двореца на културата и спорта във Велико Търново, за да изпратят Трифон Иванов. А пеневата чета изпратиха един от своите на колене. Сигурно са малко нещата, които могат да разплачат тези корави спортисти, но загубата на Трифон Иванов явно е едно от тях. Сълзите си не сдържаха нито един от съотборниците на централния защитник на България. Момчетата, прославили страната ни след световното в САЩ 94-та година, се събраха от целия свят, за да дадат последна почет на своя съотборник и приятел. Изпратихме един приятел, един човек, който беше готов за всеки един свой приятел да му помогне както на терена, така и в живота. Лошото е, че съдбата не го прибра толкова рано. Трифон е почивал в мир, приятел. Той беше железния мъж, железния футболист, който толкова бързо не се предаде, а го отне природата. Обичах го прекалено много и съжалявам, че ни напусна толкова млад. Беше истински човек. Преди да бъде футболист и спортист, беше истински човек. Аз мисля, че трябва да бъде пример за децата си, както виждат и децата му днеска се гордяха с него. И аз се разсъхвал. Изпълком. Ще ни лисва неговия хумор, който имаше. Ще ни лисва всичко, което той изразяваше и което правеше, за жалост. А освен в залата, стотици чакаха на опашка пред Двореца на културата и спорта, за да отдадат последна почит на легендарния централен защитник на българския национален отбор. След близо 3-часово поклонение, най-близките роднини на Трифон Иванов го изпратиха до гробищата, където се състоя кратка церемония в тесен кръг. Много достойно, с много признание и с много любов изпращане за Трифон Иванов. И BBC написаха, ще ни липсваш човеко-вълк. Всъщност това, което предлагам да видите сега, е и начина, по който едно световно издание се прости с Трифон Иванов. Извинявам се, само да взема листчето, за да ви покажа подробности от британския вестник Guardian. Той посвети своя комикс на деня, защото всеки ден има такъв комикс на Трифон Иванов. Търновецът стана много популярен в Англия, след като България отстрани на световното първенство преди 22 години големия футболен враг на англичаните Германия. Да. На острова той е известен като човека-вълк. В комикса се казва, че Трифон Иванов е една от култовите фигури на 90-те, човекът, който правеше футбола по-интересен за гледане. Всеки, който има смелостта да шутира от 40 метра, без да се интересува какво мисли Стоичков, заслужава уважение, пише с усмивка Guardian и завършва, ще ни липсваш, да, човеко-вълк. И комикс е посветен на Трифон Иванов. Още за Трифон Иванов,
малко след 9. Сега минаваме по останалите много злободневни теми, такива каквито се вихриха вчера в Народното събрание. Министър и депутат пред бой заради вота. Това са заглавията, които днес можем да прочетем в голяма част от вестниците. По темата вот на недоверие за здравеопазването. Вчера се състояха дебатите. Гласуването на вота на недоверие ще е в петък. Вотът на недоверие узвари политиците. На кого съм бой? Таско Ерменков имат предвид и Петър Москов. И Петър Москов. Атмосфера и секунди от това, което ставаше вчера в продължение на часове в Народното събрание, малко по-късно. И подробности по темата. Знаете ли колко са законодателните действия в сферата на здравеопазването по време на вашето управление? Знаете ли колко? Фу! Зеро! Нула! Нада! Оттам нататъка, ако говорим за хаос, кое е смешно? Кое е смешно? Опровергай ме! Спокойно! Спокойно! Всичко е наред, без пот и без изтъпление. Колеги, не давайте така възможност умората да направи лошо в края на дебата. Госпожо председател, възможно ли е да помолим народните представители да се придържат към девиза на един от техните основатели Владимир Илич Ленин, който е казал «Пит надо меньше». Защото иначе се оказва, че си мислите, че сте в лозото на Никола Габровски, а не в българския парламент. Господин Ерменков, господин Ерменков, моля ви, господин Ерменков, правим ви бележка за нарушаване на реда в залата. Ето това имам предвид. Нерви, озъбени физиономии, плюнка. Сега някои неща от атмосферата в залата като реплики и подмятания не се чуват добре, така че с субтитри, с буквички ще видите изписани в по-разширения вариант на тази наистина озверява накрая дискусия. След по-малко от 30 минути и още една тема от изминалия ден. Започнахме в предаването ни вчера сутринта, но преди нея сега ме подсещат колегите, че видеокарикатурата на Чавдар Николов е посветена на събитието около искания вот на недоверие за здравеопазване, така че Чавдар Николов, NetInfo и VBox 7 гледаме и слушаме. Да, имаше една такава реклама за кремвирш. Да, тук за игравката, разбирате как е направена, благодарение на Чавдар Николов. С когото има интервю в сайта vesti.bg, добрият карикатурист е с окол на художник и здрав черен дроб. Аз бих добавила добрият карикатурист като Чавдар Николов и е много добър журналист. Да, преди всичко. Преди всичко, освен, разбира се, и добър художник. Може да прочетете интервюто, както са написали колегите от Вести. Един от най-добрите карикатуристи на нашето време, Чавдар Николов, разказва за това как е започнал да се занимава с този занаят и кои са качествата, които трябва да притежава добрия карикатурист. И тук в публикацията във Вести има и негови карикатури, и видео, и не само. Чавдар Николов, човекът, който създава своите видеокарикатури за Здравей България. Още заглавия от вестниците. Депутат, две точки, отрязаха спирачките на колата ми. Става въпрос за депутатът от реформаторския блок Мартин Димитров, когато включихме изведнъж вчера сутринта в предаването ни заради информацията, че нарочно са отрязани спирачките на автомобила му. Веднага след това в ефира ни той обвърза това посегателство върху автомобил му, което застрашава живота и здравето на семейството му, защото това е семейен автомобил, темите, които той особено активно повдига, като КТБ и, например, цените на горивата. Но аз предлагам да видим репортажа по темата с анонса, че малко по-късно ще го чуем и видим наживо от Народното събрание. Снимките, които виждате в момента, са изпратени от монтьорите на Мартин Димитров. Всъщност, те са му се обадили, притеснени и са му казали това, което видяхме, е направено нарочно. Няма как по естествен път по този начин да изглежда спирачната система. Малко по темата звук и картина. Проблемът с спирачките на семейния автомобил Мартин Димитров открил след като съпругата му го помолила да паркира колата до блока, в който живеят. Спирачката потъна в един момент и при многократно напомпване пак работеше, но по-слабо, което аз реших, че нещо е за смяна. Закарал колата в сервиз и по-късно получил 3 снимки от автотехника си, на които се вижда, че спирачният маркуч е прерязан. Те самите бяха по-притеснени от мене всъщност и казаха, че според тях
Това няма как да не е злоумишлено и злонамерено действие. Не можем да ви покажем колата на депутата, защото той не пожела да я снимаме. Снимките на срязания маркуч обаче видяха техници в друг автосервис. Това е спирачния маркуч, ето тук се намира. Значи той е високо, няма как да се закачи, да се скъса от експлоатация. Отрязания маркуч той си е, си личи как е умишлено прерязан. От полицията за сега не коментират дали става въпрос за саботаж. Час и половина депутатът е давал показания в районното си полицейско управление. На питане на Нова от столичната дирекция на вътрешните работи обясниха, че е извършен оглед на автомобила. Предстои да се направят и автотехнически експертизи, които да установят каква е реалната причина за повредата на спирачките. Мартин Димитров не знае кой би могъл да извършителят. Надява се това да стане ясно от камерите в района на жилището му, но подозира каква може да е причината за отправеното предупреждение. Допускам, че хора, които са силно изневени от това, че търсим истината за източването на КТБ или другата тема, която знам, че дразни много хора, именно цените на горивата в България и съмнения за картел, мисля, че тяхната изневеност е довела вече до такива действия. А още от самия Мартин Димитров, след 8, към 8 и нещо ще го включим отново и ще го питаме има ли повече информация от тази, с която вчера разполагаше. Гледайте. И повече по темите, заради които смята, че му се е случило това. И още една тема от изминалия ден. Продължаваме днес в предаването. Ще ви кажем след малко кои са гостите. Борисов вижда ли Прокопиев в огледалото? Това пита депутатът Делян Певски в заглавие от вестник Телеграф. Знаете, това издание е негово. Отклоняват вниманието с пикантни слухове, пък според Валентин Златев, другия заради когото, според Бойко Борисов, заради съмнения, беше прекратена поръчката, обществената поръчка за изграждане на лот 1 и 2 на автомагистрала Хемус. Една от най-големите, май до сега най-голямата. За 2016-та най-голямата поръчка всъщност да се строи нещо. Ще бъде започната наново, по нови правила, обаче вчера има и други новини в тази посока и други големи поръчки бяха спрени. От правителствената стенограма стана ясно и заради това ще говорим с Томислав Дончев. Дали това спиране на подобни поръчки не е някакво признание, че е имало нещо нередно, та сега да стартират вече честно. Още малко заглавя по темата. Стандарт. Борисов удари и Прокопиев, може би след като е ударил и Делян Пеевски. Това ни казва заглавието. След спряната поръчка заради слухове за връзка с Пеевски и Златев, Борисов удари и Прокопиев. Сами ще признаваме новите документи. Става въпрос за унази поръчка, която вчера беше спряна. За нови документи за самоличност. Не само тя също на много-много сериозна сума. Още малко по темата, бързам за да ви прочета и това заглавие. Кабинетът ще се чисти от още скандални поръчки. Под заглавие Вестник сега казва, процедури за стотици милиони левове ще бъдат прекратявани по целесообразност по нареждане на премиера, въпреки риска от съдебни дела, защото вчера още една... Ето я. Още една поръчка за горски пътища, която е трябвало да бъдат изградени от фирма, която е свързвана с Делян Пеевски. Заглавието 24 часа. Борисов спря поръчката от 500 милиона лева за нови паспорти и от 95 милиона за горски пътища. Въобще се дава знак, че всичко, около което витаят някакви слухове, ще бъде прекратявано, хвърлено в коша, откриване на ново тези процедури. Томислав Дончев наистина ни е важен събеседник. Днес той е вице-премиер, така че гледайте го. Аз предлагам да видим репортажа, който обяснява в звук и картина това, за което говорим сега. След дълго мълчание, депутата бизнесмен Делян Пеевски се изказа. Кратко, но пък събра две теми. Видяхте ли в крайна сметка нещо официално във връзка с тази забрана? Вече ви казах няколко пъти, нищо не съм видял. А притеснява ли ви, че излезе такава информация, че иска забрана за вашето? Не ме притеснява нищо, нищо не съм видял. Нищо не отговориха, като видиме, ще говорим. Пред вас какво е това? Атака ли е? Защо се прави? Вие си правете сами изводите, питайте и други колеги. Може ли да тема за магистрала Хемус? Може ли да ни отговорите? Това е тема, която въобще не ме интересува. Какво ще кажете за слуховете, които се разпространяват, включително и самия премиер? Аз по слухове не работя. Ма премиера ги разпространи. Премиера е хубаво сега да се погледне в огледалото и да види дали не вижда Прокопиев и кръга капитал в него. Докато Пеевски търсеше отражение в огледалото в Банкия, на Дундуков премиера се огледа в още обществени поръчки. Веднага. Разпореждането е веднага да бъдат прекратени. В
Става въпроса за поръчки за 95 милиона лева за горски пътища в държавните лесничейства. Поръчката е спечелена от строителната фирма Водстрой 98, която същите онези слухове отново свързват с депутата Делян Пеевски. В Министерския съвет обаче предпочетоха да боравят с факти. Не ми е известно, ако в търговския регистър открият такава връзка, значи има. А че именно съмненията за зависимости върнаха поръчките от начало, потвърди и финансовия министър. Големия обществен интерес и съмненията, че нещата, когато се говори за големи обществени поръчки, не са организирани достатъчно прозрачно, ни карат да ги организираме под медийно наблюдение с още по-голяма публичност. Искаме да разсеем всякакви съмнения, че има нещо скрито, покрито или някакво задкулисие. Сега идеята е всички съмнителни или просто големи обществени поръчки да се проведат наново, по новия закон. Така щяло да се успокои общественото напрежение, породено пак от онези съмнения. Съмнения, които обаче не са от вчера. По-добре сега, отколкото никога. Като доказателство, че няма нищо преднамерено, Горанов обяви, че вероятно ще се спират поръчки в градове на ГЕРБ. Преструктурирана ще бъде и поръчката за новите ни лични документи. Там става дума за около 500 милиона лева. А коментара на Светлана Георгиева от страниците Наблюдател на вестник Сега. Късането на опашка този път няма да е достатъчно. Премиерът отчаяно се опитва да изпревари студения брюкселски душ, спирайки търг след търг. И тук уплътнява анализа си. Какво се случва, когато конфискуваш активи за над 440 милиона евро от хора, обвинени в корупция, вкарва в затвора стотици политици, висши чиновници, министри, прокурори, кметове, футболни менеджери, бизнесмени, дори самия ръководител на антимафиотска дирекция. Когато дори главният прокурор подаде оставка, защото срещу него има съмнение, че ползвал незаконен кортеж, само да ви кажа, че тук всичко изборено се отнася за Румъния. Да. А какво се случва сега тук е това, което се отнася за България? Защото Румъния най-вероятно ще бъде отделена от наблюдението и върху вътрешния ред и борбата с корупцията от България. А какво се случва, когато не само не конфискуваш активи на замесените в корупция, а им даваш съвсем явно още пари? Когато не само нямаш карани в затвора за корупция политици и висши чиновници, но нямаш и обвиняеми нито за подозрени. И когато главният прокурор не хае по въпроса, а подаването на оставка е последното, което би направил, ако ще е целият свят да е срещу него. Светлана Георгиева от вестник Сега и карикатурата на Комърницки от същото издание. Всъщност Меркел, защото така, твърденията за рамото, което му е дадено на Борисов и за натиска, който идва от Брюксел по отношение борба с корупцията, предвид всичко, което говорим до сега, идва оттам. Меркел, Гали Бойко Борисова, той чупи огледалото, в което се вижда лицето на Пеевски. И друга важна тема от изминалия ден, тя ще е водеща и за днешния ден, защото продължава да има стотици, може би и повече блокирани хора на българо-гръцките граници. Знаете, българските шофьори направиха контраблокада до момента, в който гръцките фермери не се откажат от блокадата на границата с България. Минават през гръцката граница само пеша. Опашки от тирове по 20 км от двете страни. Наши шофьори блокираха движението с жива варига. Бой и блокада на границата. Тираджиите на бунт да дойде Ципрас да изиграе едно сиртаки. Ето как изглежда в снимки изминалия ден. Между другото, Ивайло Московски очакваме, ще видим дали ще го включим и в рамките на предаването. Мисля, че да, ходи на място отчаяни. Той каза с 100 пияни фермери, не мога да се разбера. Така че той подкрепя блокадата от българска страна. Тя днес трябва да се затегне още. Има закана и на хората, които са държани в момента като съложници на този, на този абсурд. Те да се блокира пък границата за Гърция по време, например, на Великден. Или по-рано, около 3 март, когато има сериозно, колко там, около 4 почивни дни и много българи са направили заявки, че искат да почиват в Гърция. Обаче, ако някой, ако някой си мисли, че всички гърци са много щастливи от това, че фермерите им блокират границите, лъже се в репортажа, в който ще видите сблъсъка, който наблюдаваме всъщност между гърци и гърци. Едните искат да правят бизнес, другите искат да блокират. Да, във време, в което нямат работа. След два дни контраблокада на Кулата. Отново на крака при протестиращите дойде транспортния ни министър Ивайло Московски. Посрещнаха го нашите превозвачи. Не стижам, че е редно повече всички това да го търпим. Абсолютно категорично ви подкрепям във всички действия. Така че
Или искам 100% да си дигне блоката и да си разчиста всички трактори, машини и механизация, която е блокирала границата. След кратка среща между министъра, протестиращите превозвачи и представител на гръцките стачници стана ясно, че няма да отстъпят нито едните, нито другите. Току-що даже министъра го обяви и ние го казваме. Гърция ще е блокирана и за Великден, и за лятото. А по-рано днес контрблокада на Илин Тенекзохи разпали страстите и заглушите се хванаха гърци с гърци. Едните подкрепят фермерската блокада, другите не. Пречело им на бизнеса в България. На кулата проблеми също не липсваха, най-вече от другата страна на бръздата. В Гръцко, само на 2 км от границата, ситуацията е извън контрол. Тук са прекарали нощта стотици хора с децата си, без храна и без вода. Нервите на стотици блокирани тук не издържаха. Стигна се и до сблъсъци с гръцката полиция. Ние сме тук 12 часа. Нямаме нито храна, нито туалетна, нищо. Това е ужасно. Това не може така. Междувременно стана ясно, че заради двустранната блокада са спрени пощенските съобщения между България и Гърция. Нашите кореспонденти ще ви покажат и репортаж от нощта. Имало ли е пак бедстващи хора, включително с деца в автомобилите си, или поне те са били пускани? И какво става към момента всъщност? Така че гледайте. Ще бъдем на българо-гръцката граница, а малко по-късно Екатерина Николова ще мина от гръцка страна. Да види какво е там. За да види какво е там, защото има опашки от двете страни. Така че наживо, след малко, с нощен репортаж, малко по-късно в предаването ни.